чужо муж моле подани, пергамаки среќа. Амаро прво радост, прво бебе, денгама ко живото војна. Амаро кер повесело пратинела ме и среќа. Ki sreќa. Амаро прво радост, прво бебе, денгама ко живото војна. Амаро кер повесело пратинела мен и среќа. Ке та сала ко генела мобило Андра оперела. Апела пе манге са те гавлете ке си наволе ах бедела. Svolo mo bogi tresinela. Me čave falinena, me žužo penena, koji sole dikena, simpatično penena. Me čave falinena, me žužo penena, koji sole dikena, simpatično penena. I mama li skiri mangelane duševno. A on tato kakirele te jovel pametno. Ke ta sala ko genela mobilo Andra operela. A vela pe mange sa te gavlete kad si navole ah bedela. Svolo mo bogi tresinela. Me čove falinena, me žužo penena, koji sole dikena, simpatično penena. Me čove falinena, me žužo penena, koji sole dikena, simpatično penena. Me šuže čaveske, me šuže zaveteske. Пашата, пашата е това. Пашата. Как беше, Денис? Денис. Денис. Бабата как се радва, Денис? Давай. Айде, бе, бабата там. Какво пожелавате на този внук, Денис? Е много щастлив. Koşudre dive takare Adabasiyan tu sinema Kone koi mo asay bekimi to gairanela Adabasamu tu shayi milo moje Kita kiri angari Pashto veja Kita tanto tu te nežno
baš i tvo budućnost, ma ni kjerela te pori nama same vileja, te bajrove ko šukar, ko zadovoljstvom, a da basine mange najbitno, koji džanelo životom sukadel tu, od tebe sine moj, te vodinel tu, čike do vozduha kavame, tišinava, te mučine tu, namukava. Samo to te najviše kod sveto mangava, samo tu si jano razlog, so panda živinava, sam i snaga, sam i sila, svaki tu te dava, samo tu kje, sine moj. Трябваше я да останем на там призор. Сега ще я върнем децата, не бой се. И да се снимаме двата, не бой се. Камерата ще снима. Само то те najviše kod sveto mangava, samo tu si jano razlog, so panda živinava, sam i snaga, sam i sila, svaki tu te dava, samo tu kje, sine moj. Аре бе, свате, да вземем баща ти, не си. А бащата виж иска. Какво ще пожелаваш на този племенник? Да е жив и здрав, най-вече здраве. Само здраве. И много късмет. Точно така, така. Айде, ела, бабо, тука да черпиш тука. Дико капашло бебе. Айде, дико е бебе. Айде, дико бебе. Така. Айде да бегам. Чакай, водата. После ще минат така. Чакай сега. Айде тука, така, гледайте се очете, какво прави чичето. Дедо. Другия дедо. Айде, Квартал Изток, тука ли сте? Майка ти е тука, не бой се. Квартал Изток, тука ли сте? Тука сме. Така. Вършете в колас. Ами спираме на тето може. Hai ги, Виктория. Айде, бабата. Викторе, кай ги? Каца. Браво. Thank you.
Ej, 5 kila bebe vodim, ej! Naquela que chuva. Ela mami no porra, Е, кана пет перелен, си опрекан. Мамо, дай си телефона. Ја, вента си ми от момента си ми. Ajde сега. Ajde, вкарайте го. Водиме най-новия гост на квартал Изток. Айде, как върви водата, така да върви на булката млекото за новороденото ни плеонуче. А, така. Браво, браво. Айде, баба, айде. Браво, Ника дойде. Браво, Бесо, живи и здрави, преводници да гледат. Да, и Янко още 50 години да скле. Дано. Дано. Айде сега, може да отивате в стаята, това ще дай достатъчно. Айде, кой стане, че Айде. Така, задръж тук да фана малко така. Така, яде бе. Да си жив и здрав. Още 50 години да снимаш. Всички да са живи и здрави, а? И ти да си жив и здрав. По сватби, кръщенета, по родилно, да ходиш за здраве. И Господ да те пази. Първият човек, който е връшец от област Монтана, Янко. Абе, кай си на скубано шало? Чакам го се меча. E aqui por colocar Era só por esse ele fala, né, o cara. Аз ще го проблечеме друго костюмче. Да. Кажи, тати, сега колко тежи това бебенце? 3 кг 250.
3 кила и 250. Това си е голем мъж. И се казва? Как се казва? Денис? Денис, така му е правилното име. Денис, нали? Да, Денис. Браво, да ви тук е жив и писано на стената. Важно да каже той. Я види какво пише. Така да сте живи и здрави, да си го гледате. Всички дрежки си имате тук за зиме, за лете. Да се разхождат. Била и дедо, всичко приготвили. Дрежки. Така, живи и здрави. Всичко. Така. Ей, какъв е този Денис, ей. Злато на баба. Браво. После кокошки. А това какво е? Момиче или момче? Момченце. Ама е тръгнала само на момчета. Ивайло? Преди колко време се родил Ивайло? 18 дена вече. Значи ще се гонат, Тони, ще се гонат. Къде то камерата? Още веднъж. Така, браво! На чичото. Аз съм втори братовчени, нали те? Да, втори. Те ли? Да. Те са втори. Айде, живи и здрави да бъдат бебенцата, да? Браво. Я да видим, Братчета са. Братчета. Ще си помагате тук, ще си коя нема млеко, ще дава на другите. Живи и здрави. Давай тук да го събличаме това, да видим да не са дали неко момиче. Не бой се, бабинко. Нема да се обади на една рекия. Я виж, ма, момиче ли е, Показвай там чушката, вижда ли? Правиме проверка, Мирови. Да. Така баби не каже нищо. Обуди си и събай радел. Момченци ли е, да живо и здраво. Сега, стабилен е. Браво. Кое поред ти е внуче на тебе, бабо? Или е първото това? Не е първото, по-малкото, пето внуче. Ама втория ми си... Дедото се обажда, какво вика? Петото ли? Аз помня пък и... Я знам, че тук съм... А другото момче имаме 4. Браво. А момиче не имате, нали? Нямаме само момчета. Какво ще И правим? за напред само момчета да има. Имаме едно Трябва и неко момиче така. Не ще му момиче да даваме на други хора. Сакаме да взимаме само, да не даваме. Защото много боли да даваш. А хубаво да взимаш. О, бабо! О, гоне ли ми злато? Ага, он си казва. Нека попее малко. Бабото злато. Као пажало? Та надолу е надолу роли. О, бабо! Айде, баба, нема те мъчи, айде. Нема, баба, нема. Ще имаш лагери този певец. Ще изкара гласа. Пинчо! Значи си чула се. Ти си за полк. Ти си пия. Ти за полк. О, злато. Божега. Ама ритънката ще съблича. Как ходи? Ево да ти изедем ръчички. Ева, баба. Айде, нема, баба, айде. Айде, нема, баба. Издава сор сега.
Нека да развива градния куш. Да, той е хубаво да плаче. Това пак е ритънка, Миш. Ще е отгоре. Затова иска какво бело тук. Нема бабиното. О, кръченца малки. Айде, бабо, айде. Айде, бабо, да си живо и здраво, бабо. Аре, бабо, по-бързо давай зорче, вратачекът. Ти какво мислиш, че бебе така се оправя? Бърже. Ей, дечко, галя! Айде, бабиче. Нема, бабо, нема, бе, бабо, бе. No. Айде, готово. Бабо! Изрева, чак сега да го чуем. Айде, бабо, айде. Той не реве. Дай баба си. Така. Да видим бабата какво ще отчете тук на внука. Пижамка. Говори, бабо. Това. Подарък от бабата. Чакайте. Да ми е жив и здрав, със здраве да ги носи. Господа го благослови. Ето му хавликата, като излиза от банята да се завива. Еляно, Така показвай, хвани, така и показвай. Това с главничка. Да му е удобно, да спинка си детето. Колко по-изтупа брашляновия чувал, толкова повече неща пуска. Ето, приготвихме го и за зимата, да му е топло. Да ми е здрав. Ето ми чорапките да му държи топличко. Бабо! Сега! Чорапките. Съпругашници. Това е от бабата, да ми е жив и здрав. Господа ги благослови с цялото семейство. Ай, Боже. Ще изчакаш, бабо, че малко го хванахме да хапне там една минута да го поддържиш. Добре. Чичо, нека реве, нема се притесняваш. Нека реве, бебе. После ще го нахраниш. Давай. Нека го, дай го на баба. Кой сега ще мине? Така, кажи, бабо, какво пожелаваш на внука сега? Стой ти там, ръчете. Това внуче го чакаме много време. Това е благословено дете от Господ. Защото много го чекахме всичките със все желание. Господа го благослови. Да ми расте благословено, щастливо, спокойно. Щастливо детство да има с майка си, с баща си. Да са винаги заедно. На баба гордостта. Принца, малкия принц. Малкият принц. Да. Айде, браво на бабата. Айде. Ще стопиш якито. За нула време ще мине. Здраво, бебето! Покажи така, Лелео, покажи така да видиме камерата. Правилно, така, сега се вижда. Да радва мама и тати. Повдиги да се вижда, така, повдиги. Браво.
Хайде, гостите, не се срамувайте, един по един. Сега да возаме ние. Хайде. Дай, бабата подарък не е купила. Бабата ще му даде и да му купат. Това е пребабата, нали? Това е пребаба, да. Хайде дай да купаме малко ръцете така. Дедото ще седи отвънка, после ще му го занесем. Остам дедото ще се снима отвънка, а сега бабата превнучето. Хайде, бабо Петро, какво ще му слагаш тук, слагай? Хайде, там по него. Бе, не може да видят. Ката. Я да се снимам с тата си тука. Всеки да дава пари, а така, браво, браво. Айде, благослови. Манава, манава. Айде, папо. Не ти роба пари. Айде. Сега бабата. Те едино, мамо. Яла, Руби, яла да видиш бебето тука. Е, така да стане добра ти. Руми, гледай мамо тука. Айде, чекай да видим. Нема, бабо, сега ще те рано сега. Не, бого. Айде, ти господи сега парички. Айде, е така. Тука, мамо, тука. Така. Нема да ребе. Браво, браво. Така, да им жива и здрава радостта. Да живо здраво нашето бебе, да порасне големо момченце, да стане мъж като баща си. Покажи така нагоре още малко. Така да се види. И да ни слуша, да ни радва. На баба момченцето, бабо. О, бабо, виж го, мамо. О, леле, трябва да плаче, сино ми. Да, пили? Леле, колко хубав, мамо. Виж го, леле, всички. Хайде, мамо, хайде. Да ни живо здраво момченцето, да ни радва. Това баба ли е некоя там, къде е? Това е каката. Каката на момченцето. Добре. Не, баба. Така, така подигни лекичко да се... така, добре. Айде, една слимка сега излизам. Чекай, чуло тук, какво ли не се... Какво ли не се нещо. Ей, бебе! Айде така да си говорим. По-бабо. Ако има бибиронка, му дай. Айде да е жив и здрав нашия принц. Да, баба. Бабички, бебето, мамко, глед. Чекай да ти... Мини ти на там, че аз ще се виждам на огледалото. Че ти пречат тия работи. Още малко главата на там. така, че се вижда. Малкия, какво правиш? Това бебе. Обърни се, тя, обърни се. Обърни се. Браво, браво. Айде, следващия. Искаме така да задържиш подаръчите, да се ми живи здрав малко. Подигни ги. Раздели ги, не? така. Дуй, три, штар, панч. Всичко е супер. Лежи здрав, брачеда. Да, живи здрав, семейство е малкия принц. Малкия принц. Да. Малкия принц, вече седи тук. Кога искате да го виждате, идвате? Да. Носите кило вино и шишерики. Да живи здрав малкия принц. Да радва мама и тати. И да порасне голем мъж да стане.
дедото, къде е дедото? Дедо Камен, иди. Най-старио. Това е пред дедото. Дедото бъркал да обърки от джоб. Така. Живо и здраво. Бебето. Дай го на този дедо да го подържи малко. Ще дойде от тук. Ей, дедо! Обърни се на тук. Няма да видим този дедо. Леко, дедо. Не. Важно е, че имаме тебе превнучи, нали те? Да. 11 внуци, 11 превнуци. Дай Боже. Живи и здрави бъдете. Айде готово. Айде, иди там. Ей, дедо! Иди да го подържиш малко. Айде, дедо. Аз съм го държал. Стария да го държи. Кога го държа? Хайде. Хайде, Рики. Ти си чичото ли? Как бе? Да. Чичо. Браво. Да видим тук дедо имам още един племенник. Хайде Вицея. Да ни е жив и здрав. Те да е здрав като стотинките и като левовете и да му върви да е здрав. И дойде на гости на Озирово. Да. Да го срещате там. Жив и здрав. Айде, мама. Давай, айде. На ти бибата, на. Яла да даваш нещо тук на бебето, яла. Така, искам едно по едно да показваш. Ето тук на нашето бебе, Денисчо да ни е живо и здраво, Господ да ни го благослови. Да гледаме онучета, преонучета от него. Така да е шарен. Да. Да радва много родителите си. Да радва дедото и бабата. Да го биеме, по цял ден да го бием. По цял ден. Може. Те така те. Ще ги закачим. Така. Така. И още 50 лева дедове. Ние как снимаме меча, кой не прозал да ме... Айде, подръжте бебето заедно там с... Айде, Жано! Дай бебето. Дай чавече. Дай бебето. Много багаж. Това по-големия много ревлив, бе. Айде. Значи е по-добре с колко време беше? С 18 дни. Еми, това е на 5 март. На 20, с 15 дена. Браво. Е разликата. Сега ще се гонят. Важно, че са един набор. В различен месец или в един месец. В един месец е на 5 марта. Браво. На 5 марта. Ще се гонат, те ще се Батие. С 15 дена е по-голем. Сте живи и здрави, вие да помагате и да се гледате. Ще помагаме. Помагаме с какво може, ще помагаме. Зимата мина, това е интересно. Сега че ще ходят голи, идва летото. Само по памперс. Ще ходят. Ивайло и Денис. Да, Ивайло и Денис е много гладен в момента. Ще го нараниме, ти сложиме малко ирики и ще оправим работа. Сложиме едно кебабче, майко. Добре, айде да минат други. Айде другите сега. Майни мамото. Чао свино без кало гюри. Айде, кай ти как стано я? Айде. Да е живо, здраво нашето бебе и Бог да го благослови. Подигни да видя. Така, браво. И майката, и бащата, и дядото, и бабата да бъдат благословени от Бога. Хайде сега, дай да се снимат с него. Ойде, бо. Айде, какво? Уни, бо. Абе, ще помагате ли да го гледат? Да, ще помагат, че го гледат и сега... Кога реве, ще идвате тук да
да помагат. Браво на Денис, браво. Виж как отваря ученцата да ви види кои сте. Айде сега. Тикерли само ти. И после не. Тикерли бабушка. А така, да се радват. Масо чаве само чу. Така, гледайте го, че утре ще каже, вие не сте ме гледали. И ще фърка с манипулация. Ще си го гледат тук. Айде, готово. Чакай да се снимаме с майката. Хайде. Така, живи и здрави. Ще помагате, че тя сама колко има да пере тук. Да къпе. Хайде. Каката ще помага? Мария. Че бе бъл. Айде, готово. Ама Ирин туле. Това Мария ли е? Мария. Че бебето е гладно вече, иска да яде бебето. Айде, тя да снимаме тази вратовръзка тук. Ето е, чек. Ето. Да снимаме папионката. Айде. Сега водичка му дайте. Айде, канамите джасмин. И мояке. Теза. Подигни го, чичко, да видя така. Обърни. Това е от Лелята. От Леля Мария. От Леля Мария. Да, от Леля Мария. Они много Марии, от къде ви да една, две. Иван, аз ще тази. Чичо, я беги ти там и покажи какво. Ние сме на Адидас. Ние сме на Адидас. Ето баткото. Баткото, така. Виж баткото, това прическа има само. Костюмчето от изписването е от баба Иванка. Баба Иванка е костюмчето. И 20 лева му дава. О, и парички има. Баба Иванка е стабилна. Айде сега да се снимаме с него. Хайде, Иванчо. Айде, бебето да си... Тие са му служили нещо там. Виж как се укрути. Малко... Деди, обърни се лекичко, че се вижда за петайката. Така. Кажи, бабо, какво пожелавате на това? Да е живо и здраво, да хиляде, да... Да ви кани на сватбата? Да накани на сватба, да радвам мама и тати. Мангели тя? Хайде, какво? Обратно или? На, Иване, обратно. Аката, чуля ти кикино. Ачи, къбърго. Нищо, ще си играят летоска, като порасне, ще се гонат тук по изъда. Голяма фамилия, големо нещо. Ама какъв не е снимка ли са сам? Само още една снимка искам да видя. Корко. Добре. Дръж го хубаво да ви хванеме така да сте. Хубаво да се виждате, така да усмивка. Всичко да е наживо, да са усмивки. О, бабо, нема. Айде, бабо, айде. Ходи ти, тъчечко, от другата страна. Това е старшията, чорбаджията сега. Ама... Младшио тук. Агата. Агата. Какво пожелаваш на твоя внук? Ти каза, че е пети подред, нали? Да. Сами кажи ти колко деца имаш? 2 и 5 внуци. 5 внуци, да. А това от тех кое е? Първото. О, майко, значи... Това е първото. И то като даде още 5, какво правим? Да са живи и здрави. Ще се гледаме, нали? Да. Дедото е тук, ще ги гледа. Браво на дядото. Жив и здрав да бъде дядото и бабата. Айде да го ранат. Гледай колко много, гледай. Айде една сливка сега. Я по-близо до бебенкето така. Виж какво песен пее. Уау. Живи и здрави бъдете всичките и много щастие. Много щастие да ви води това Денис. Айде, нека хапнете.
Ajde, babo, ajde. Ajde, babo. Ajde, čukakamo. Веши да не покичучи или направо пашу. Като го облечете, мън на мъче ще привича. Да, ви трябва пашу. Добре дошли на всички гости на най-новия жител на квартал Изток. Да се живи и здраво. Здраве. Кой дава, пак да дава. Вие сте млади, трябва да Живи и здрави. Къде имаш и ще там и ние. Боже, Боже. А така, бъдете живи и здрави всички. Това е богатството. Онуци, преонуци. Сега дедото да каже къде ще знава. Бега си горе. А, бега ли? Няма го... Общо... Ей, това е дедото. Общо колко внуци има? Знам ли колко има. Вие не знаете. Преонуци 12, 13 ли? Да сме живи и здрави да ги ожениме. Дай Боже. Да тия младите дават да ли пие, не? Само ядене. Да се напият да ме правят пак. Не. Да са живи и здрави, а не. Айде, парсаджията. На здраве. Да, живи и здрав. Така, сега ще минем на другата страна. Първият човек от квартала Изток и околията на Монтана, Яни. Ние сме от Изток сме тук. Да. Зирово. Голямата сел. Добре. Ана Мария ли беше? А удари една бира, де? А удари една. Днеска да, утре няма. Утре няма. Днеска подавам. Да. Утре работа ги чека. Дали пък яма Мария? Айде, бе. Нека давай. Айде, бабо, направи на здраве. Бабата, вземи и ти нещо така. Айде, бабо, направи на здраве и ти. Дъскър, Живи здрави година да имате едно момиче. Дай Боже. Дедото каза, че момиче нещо. Ние сме богати на деца и внуци. Да. То децата са щастието. Сам човек какво? Фамилията. Калеца на оре. Дай Боже, здраве. Що дойде ви се? Днеска се учи хубаво време, го слънце. Имате здраве. А па има ли здраве вече? Вие пари имате. Няма кой ли. Само нищо да видите. А тук да видиме, всичко да хванеме така. Бабата се е приготвила стабилно. А от дедото е пиенето. Да. Они имат по 4,50 дирал, се крият парите. Имат пари. От Чичоянко сливането. Да. Да има чичи, да има. Що като има при тебе, ще има и при мене. Да, няма и при мене да има. Здраве да е. Да съди кръвналя, да имат от работа. Да са живи и здрави. Така, всички да са живи и здрави. Дай Боже. Това е семейство на Каменови и Райкови. Те това е семейство. Ние сме богати с деца. А па и с пари да е и казака. 50, 70, 80. Абе да не чуе квартала, но да се чуе. Добре. Сега да снимаме тук малко интериора. Всичко има. Парно има.
Спомени ли, да сме живи, здрави, бабо, да жениме преонуците. Да, ама парите няма да криеш. Само здраве да ни даде Господ. Това е едната група, така ли? Да. Я покажи къде са четирите. А две са при нас, а две са при сватбата. И това ни е пето момиче. Имаме едно момиче. Тие ти кръстиме вълчета. Имаме тета, вълчета. Вълчета, вълчета. Ти как се казваш? А ти? Васил. Браво, Васил, браво. Браво на дечицата. Ще помагате да гледате братче, да? Да. А така. Ще он е малък сега, ма ще ритате топка един ден навънка. Как да не слагам? Хайде, тати, мини да си чукне с колко гости сте дошли тук, ей! Толко багатства до нея и не мога го износим. Хайде сега с една бира. Оттам насам. Айде, живо и здраво на година от едно, айде. Айде. Как е тръгнало да вървиш? Ти живо и здраво, Бог, Че да. И здраве най-вече от Бога. Да расте да стане един доктор. Ай, Войчо, да ни е жив здрав, маленката кобра. Всички да са живи и здрави. Сега ще ти донеса. Мина бъза, изправи. Нека да не колко иска. Днеска сме му дали разрешение. Айде, дай го там на... Sarpotato licinela sarmasala vedena Silni se rodi šta ti je donese bi To je od Boga jedan To je mamin Božji dar Твоето име сине По сърцата си държиме Любовта си най-голяма Твоето име, сине В сърцата си държиме То тато Янетида и Наташа Баша Ленари Копен Гила Вели Саша Амаре Билелде си пало Всичко ние ще дадем да си Леле, те това е златото. Парите нищо от небето. Още 15 преунуци да има. И това да оженим. Като сме живи и здрави. И ако да не снимам. Не. Браво. Твоето име, сине, в сърцата си държи
Ей, чакай, мърдай. Мърдай. Пияница! Не, пияница. О, дарма ти, Айде, мама. Мама, не иска такова. Айде. Вие сте се родал голем. Много големо. Живи и здрави, какво можете помагате. Помагаме. Роди ми се малко момче. Ах, той момче. Роди ми се малко момче. Ах, ти момче, на татко е. Biandila mange, vrušava. Eda deska, eda jaka, ekara. Rodi mi se, malko momče. Ah, ti momče, ale le. Da de oh dem bastem Biandilo mange vrućava. Peda deskom, peda jakom, barhalo. Radio Tuturutка. Rodi mi se, malele. Ах ти момче, але басте, телела даде, абела даде,